днес сме се запътили с Ники, който между другото се класира за спартатлона, който е 200 и колко километра беше? 245 км, така че пожелавам ти го да отидеш някой ден да го изпуташ. Обаче днес няма да отиваме на спартатлон, ще отиваме на нещо малко по-късичко, което се казва Витоша 100. Състезанието много си го уважавам, защото чрез него аз се мотивирах да започна по-дълги дистанции да бягам. Реших да участвам на състезанието преди 2 дни, което е малко странно, понеже нямам подготовка. Аз мислех, че миналата година нямам подготовка, тази година нямам никаква подготовка. Но важното е да се забавляваме, да си направим кефа. Ники отива там за време. За колко часа горе-долу мислиш? Ти е целта? 9 часа идеш. 9 часа идеш, това е. Значи ти ако си преживеш, ти ще си първа. Да те прекръстим. Да те прекръстим за какво е. Да, аз ще бягам с една моя приятелка, сме се разбрали. Ще ви снимам трасето, ще има блокче, както съм го и започнала да. Така че надявам се наистина да е забавно. Времето не знам какво ще е, миналата година се беше калничко, но тази година нека да видим. Последните 2 дни валя, в момента е добре. Надявам се цял ден да пече, за да може да пресуши там където може. Ще бягам с тип асфалтови, с много лек грайпер, ама много лек, защото така реших, че те са ми най-удобните маратонки. А пък дали това ще е правилно решение, ще разберем в последствие. Пътуваме за София и като пристигнем, вече ще се включа отново. И до скоро! Решихме още в първия ден от обиколката на Витоша да отидем и да видим някои наши приятели, които завършват с колела. За Витоша 100. Оправят се тениски, работи, неща. Това ми е единствената подготовка за Витоша 100. Буквално нищо друго не съм правила за това състезание, освен да си направени спагети. Така че айде на здраве и до скоро! Сега ще направим последна дрямка преди 100 км. Ще поспя за 4-5 часа и това ще е. След това 18, 19, 20, дано да не са 20 часа ще сме в планината. Ако стане за 16 часа, ще съм много доволна. Казвам го като някаква прогноза или някаква цел. Обаче на първо място ни е важно успешен финал, другото каквото дойде. Така че да, айде, чао и то ще е тъпо да кажа лека вечер, по-скоро лек след обед, въпреки че за мен ще е като нощен сън. Така че чао! Вече се облякохме и сме готови да отиваме към старта. Ето така мисля да бягам с тениската на Витоша 100. Едно клинче, което между другото е супер удобно, понеже е с такива джобчета, където можеш да слагаш каквото поискаш, което е доста удобно, защото ти е като допълнителен джоб, освен тези, които имам на раницата. С една фласка ще съм, защото предния път ми стигаше от пункт до пункт. Аз не пия чак толкова много вода, така че всеки както си прецени. И се засилваме след малко, защото вече е 10 и нещо и нямам търпение. Така че чао и до скоро! Приятели, сега вървим към трасето. Тук сме с кой? Вяра. Вяра, с нея ще правим 100 км, така че желайте ни късмет, отиваме към старта. Как се чувстваш сред тези? Малко. Ще се справиш, така че ще ви снимаме всичко. Ще правя рекорди на изход. Сам така. Айде, тук се една машина.
Здравейте! Добре се чувствам. Факт е, че не съм го завършил преди 3 години. Сега не е някакво да връщам казан, какво изпитах. Имам вече много силни утри с картофи и то са прилични времена. Тръгвам за 11-12 часа, пък каквото стане. Ще успееш, вярвам в това, така че засилваме се към старта и ще ви снимам всичко. Четири, 3, 2, 1, начало! Vanessa got the sauce. That's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can see. Yeah. Айде, успех! Think I'm around, right? But I do what thing is right. Can't handle you on my worst days. I lost too much. That's why I don't celebrate my birthdays. I lost too much. That's why I've been falling the earthquakes. I lost too much. В играта сме на 6 км и доста добре. В смисъл, движим се доволно и още 4 км до първия пункт. Ти как си? За сега сме добре. Още 94. Айде, давайте! Айде! Да. Идваме, първия пункт. Аме се страхотно. Тук по асфалта, като излезнахме точно и малко не се набиват краката, честно казвам. Защото от мекото на трейла на асфалта е много гадно и това не харесвам малко на Витоша, че буквално заредиш се с меко и бам! Появи се асфалт. Още малко не остава да върна. Чувстваме се добре. Като за 24 добре сме. Така че да, стим си да започна.
обаче е много интересно, понеже за разлика от миналата година не ни е студено. Миналата година тук измръзвах, буквално много студено ме беше. Бях си облякла грейката, докато в момента е страшно приятно, понеже в гората ни стана супер горещо, а сега е топ. Много, много приятно. Вървим си, бягаме си по асфалта и настроението е супер. Благодаря. Моля. Добре сме на 35 км някъде. Малко го раздаваме сега на ходене. Но да, още взето сме добре. Не си истинска кифа бегачка, ако не си носиш гланца, докато правиш ветошество. Скоро ще дойде и следващия пункт към 40 км. В момента сме на 36. И така, вече е светло. Тук сега видях много яки сливи. Хора, може да имаме много пунктове на ветошесто, обаче аз си ги правя сама. Няма нужда. Сега, докато похождаме тук по асфалта, дискутираме една интересна тема, която наскоро аз я разбрах, не знаех докато тя не ми каза, понеже тя е на 17 и разбрах. Добре, още е на 16 и ми каза, че на Трявна утра не са я пуснали да участва на 21 км. Нямах 16. Миналата година, като нямала 16. А на ветошесто има класиране под 15. Това сериозно ли е? На 21 не можеш да участваш, обаче на 100 можеш. Аз съм малко потресена, защото... Търсим хора с същите проблеми. Да, защо хората, които искат да спортуват, не могат, защото са малки. И после искаме да подкрепяме спорта. Малко не ми се връзва просто. Айде ще изчакаме да мине. Точно си мислех, че няма на къде по-зле. Всичко да ме боли. И едвам да бутаме. И дойде някакво гадно на горнище. Вече и слънцето почва да изгрява. Това също не е добре, защото е сега ще стане адската жега и ще се движим още по-бавно. Ама да, крепим положението. Все пак няма, скоро сме близо да пренаполовим трасето. Гледам от положителната страна, макар и почти да няма такава. Вече сме на режим ОДН. Как си? Ще излъжа, покажа добре. Няма на къде по-добре, точно когато всичко наболи, едвам бутаме, едвам се движим и що пък да не дойде на горнище. Да можем да разберем тук постоянно някакви коли. Според мен някои цакат и се движат с коли. И после как ги правят тия 9 часа? Аз не знам. Не знам въобще как се правят 9 часа на Витоша. Аз като виждам каква мъка е до 7-я час на 43 км. Така да се върна на мисълта си, че точно си мислех, че няма на къде по-зле. Нали знаете онова чувство, където като не сте виждали някой много време и нямате търпение да го видите? Аз и тая табела я чакам от 15 км. Чувствам се по същия начин. Добре, вече сме в Чуйпе и не мога да го казвам, не знам как се казва. В коментарите може да ми напишете къде е ударението на това село, защото още от миналата година аз не мога да разбера как се казва. Идваш ли? Айде ще ме настигнеш. Не знам как се казва, така че може да ми напишете в коментарите как се казва. И да,
Държам положението. Близко сме до пункта просто. Виждам го, обаче не мога да стигна както ми се иска толкова бързо към него в момента. Тя си прави разни почивки по асфалта. Щом така да искам. Понеже наближаваме пункта на 44-45 км, аз не знам точно какъв е, защото на стравата ми дава 1 км, на курса ми дава други. И мотивацията да се разбързаме е доста голяма. Айде, капнахме, добре сме. Много е яко, защото на Витоша виждам доста така познати, не очаквах. Естествено, че ще има прекъсни кола. Как няма? То това вече е запазена марка. Ти искаш да... Даже не мога да се изказвам, даже не мога да мисля адекватно, като съм изморена. Добре. Отиваме сега към пункта, искам да сменя чорапите, да си награбя някакви неща за ядене, защото както сме тръгнали, тази Витоша вече я карам на 2-3 парчета шоколад, една солита. Боже, само като се сетя колко малко съм яла и почва да ми става още. Сега ще снимам пункта. И така. Да се опитам да се разбързаме, ама аз май не мога повече от това. Ето го пунктчето, сега ще ви го снимам. Това е пункт, където доста хора се отказват между другото. Отивам да се сменям чорапите. Продължават. По-хубавото е, че почти наполовяваме трасето и ще ни остава още толкова.
47 км сме. И да, вече не бягаме. Няма кадри да бягаме. Има много хубави гледки. Наслаждаваме се. На 7 часа 33 минути сме. Движим се бавно, но славно. И пече много. Близко сме до пункта на Ярлово, който е на 60 км. Много горещо стана, обаче кажи рече ни остават 41 км, така че не остана. Точно и в селото и сме на 400 метра от 60 км. Точно сме в селото и сме пред площата и пише кметство Ярлово. Колко е яко с краката си да преминаваш от село в село, а не да го правиш с кола. Това в момента ми изниква в ума, когато минавам и правя тези преходи. Приближаваме пункта, между другото, на 60 км. Ще ви го снимам след малко. Какво каза, че има? Праско и ябълки. О, миличката, колко сладко! Там може да е напекло. Топло ли? Добре. Тук е точно. Добре, мерси много. Ама дай направо там, то качи в градинката. Трябва да има. Ще се катерим сега по малко на горнище. Вече сме на 63 км и това е малко гадно, защото от 60-я до 100-ния не се усещат като 40 км, не знам, като още 60. Нищо да е, чувстваме се добре. Знам, че ще го избутаме. Не знам точно за колко време ще стане, понеже от 80 до 100 най-вероятно много ще фалираме, както стана и миналата година. Дай Боже да не, но предполагам, че там най-много удара. Поне ме на умората. И особено има и някакви изкачвания преди финала. Каквото стане. Тук не изпратиха на земеделски земи май. Нищо. Да ги надглеждаме.
Плащаш си регистрация, за да наглеждаш земеделските земи. Какво по-хубаво? Да ги поразтъпчиш. Ей така. Не е лошо. От всичко най-омразно ми е трасетата да са с голи поляни и да има страшно много слънце. Здравейте! С изкачванията на почти 70 км сме, по-точно на 67,5. Красиво е, обаче, какво да ви кажа, вътрешно не ми е толкова красиво, предвид, че вече съм изморена. Честно казвам, нямам идея кое. И сме на 68 км. Любимия асфалт. Остават ни още към 25 км и финишираме. Каквото стане, буквално искаме да финишираме и това е. На 82 км сме и вече на мен не ми е толкова забавно. Отиваме да презаредим. Движим се супер бавно и сега ще ви снимам колко. Айде, като за последно. Вижда се. Ние вече и на малкото се радваме. Не се оплаквате, нали, от липса на храна. Не сте
Благодаря ви, че бяхте част от моето приключение Витоша 100. Това бяха едни уникални и страхотни 100 км. Ако това клипче ви е харесало, може да ударите камбанката, да се абонирате за канала ми и да лайкнете видеото. А сега чао и до нови срещи!